Казвам се Християна Иванова Дънкова, на 21 години, от град Добрич. Родителите ми са и двамата ветеринарни лекари. Много топло семейство, където винаги е присъствала изключителна любов между хората. Още от 2 годишна съм пропяла, така, ако може да се каже, с един микрофон на една табуретка вкъщи. Общо взето моите тинейджърски години, така да се кажат, от 12 до 18 години преминаха в денонощно слушане на музика. Пях и ходих по конкурси. Гласът на България очаквам да ми се случи една първо невероятна емоция и очаквам наистина да е сцена, на която да мога да покажа на какво съм способна. Аз нямам магии, единственото ми суеверие е точно с кръстенето и задължително мед преди да пея. Това са единствените неща, които спазвам, иначе няма от какво да се притеснявам. Моето най-силно оръжие смятам, че запълвам сцената абсолютно сама и харизмата, с която обладавам хората. Бързичко продължаваме напред. Вече няма прекъснението на стъпанията, всичко е наред и четиримата са се обърнали. Мога само едно да кажа. Аз също бих се обърнал още от втория тон, който чух. Просто исках да съм абсолютно уверен, че ти си един от хората, който ще се бори на финал. Песента мина абсолютно през сърцето ти, през вените ти и ти я показа по твой си начин. Още ми топти сърцето, но много силно. Аз всъщност през цялото време чаках да чуя точно този глас на тая сцена и съм безкрайно щастлива, че той съществува, че този глас го има. Много е хубаво, много е красиво, когато виждаш хора, които просто са погадени от Бог. Имат този талант, този усет. Благодаря ти, Боже, че ни прати това момиче на тая сцена и че ми даде тия уши и това сърце да мога да чувствам и да се почувствам по този начин, по който се чувствам в момента. Категорично. Има един вълшебен момент, в който виждаш как се ражда звезда. Една секунда преди това този човек не е същия. В следващия момент той застава пред тебе и блести. Чух от първия тон звездата. Когато се обърнах, видях звезда. Може би преди да участвам тук съм си представила точно този момент. Представила съм си обратния момент, в който никой не се обръща. И ми беше доста трудно така да избера между 4 ви. Но не само защото е от Добрич, а защото е мой идол, избирам Миро. Надявам се, че няма да се разплача.
Казах. Миро, може ли открито да ти се разсърдя лекичко? Деска, обичам те, ти си ангел. Казвам ти го. Гледай си работата. Не. Започна се. Деска, ти наистина си ангел, ама аз Не, с това аз съм ангел започнах. и ще ти простя, ама изчакай малко. Чакай да ми мине.